Нет плюс. Качеството, което очаквахте. Заместник кметът по строителството на община Петрич Минка Салагерова първо отбеляза, че става въпрос за инвестиционно намерение на частен възложител и второ, че процедурата на Рио СВ е независима от община Петрич. За инвестиционното намерение обаче инспекцията уведомява кметовете на близките населени места и ръководството на община Петрич. При получаване на писмото от Алиоса Въз, което ни уведомяват за това намерение, това беше на 10 декември, кмета изрази ясно точната си категорична позиция, че сме против изграждането на този крематориум. Uh, той в момента отсъства, но ми е разпоредено и аз подготвям възражението, което ще подадеме. Очаквам го uh, утре да uh, го съгласува и съответно да го предадеме в Риосова благой Брат. Uh, казвайки това, също искам и да помоля този въпрос да не бъде политизиран. Да не бъде използван от политическите партии, защото в настоящия момент е необходимо да бъдем единни. Искам да направя важно уточнение. Няма никакви документи. Които са издавани от общината или от общински съвет за допускане, за, за изработване на подробен устройствен план, или пък, каквито и е да е било разрешителни такива документи, издавани от нас. Няма такива. На този етап, а, в момента. Инвестиционното предложение на фирмата е публикувано на интернет страницата на Общината, но ем, както Общината ще направим всички необходими действия е, за да възразим срещу това предложение, така и всеки един гражданин може да го направи да подаде своите възражения или предложения. Въпреки всичко на ниво РИОСВ Благоевград тези процедури минат. Общината има ли лостови механизми, с които да спре изграждането на такъв обект? Да. А, предвиждането на този, на това инвестиционно намеление категорично противоречи на предвижданията на предварителния проект за общо план. Така че имаме механизми и ще направим всичко необходимо. Заместник Мета допълни, че задължително всички инвестиционни намерения на най-ранен етап се обявяват пред РИОСВ. В момента екоинспекцията е открила процедура за преценяване на необходимостта от оценка на въздействието върху околната среда, а Община Петрич по закон е длъжна да го публикува на своята интернет страница. Нет Качеството, което очаквахте